Чакай малко. Търсиш голям апартамент в Пловдив, в нова сграда и на добра локация. Ето, нова сграда, гледаш към тепетата, точно към денталния. 4-стаен апартамент в Кичука с тази гледка. – 187 квадрата на последен етаж. С 47 квадрата хол. Ако ви трябва 4-стаен апартамент, който да е в нова луксозна сграда, на последния етаж, свържете се с мен. Чая да бе колко квадрата беше, той е 180 и... това е. Такива са изгодите на новото строителство. Ремонти, шлайфове. Ама... Така че ако искаш синковеца или дъщерята е тук отгоре да дойдат, да са близо до денталния, да си имаш апартамент...